ЦСКА презентира подробния проект за новия си стадион. Така. Така. Една пресконференция, на която участваха архитектите от дружеството, което ще което е проектирало този стадион. Виж, или назад, вас грейме. По-скоро. Друго си е. Да кажем, взело от модела на стадиона на Ференцварош и проектирало в подробности това, което ще бъде в детайли това съоръжение. Представител на държавата имаше също, защото държавата, както знаем, е съдружник в дружеството, което ще стопанисва стадиона. Представител на ЦСКА, изпълнителният директор Филип Филипов. В детайли ни разказаха как би трябвало да изглежда новия стадион на ЦСКА. Някои неща ни изненадаха, защото вече в видеята, които през есента и през началото на зимата гледахме, имаше неща, които загатваха за ето тези снимки. Други неща, детайлите бяха интересни. Разбира се, и доста въпроси имаше. Откъде да започнем? Капацитет от 16 000 седящи места. Това е нещо, което изпъква. Бюджет 80-90 милиона лева. Искам за капацитета да кажа, тъй като почвам от това. Нали, феновете много се вълнуват по тази тема. Имаше вълнение днес в социалните мрежи по темата за капацитета, като така преобладаваха мнения. Ей, много малко бе. Нали, сега. Аз, между другото, от години, когато става въпрос по тази тема, съм твърдял, че за мен е средно един нормален стадион, дори на грандовете, трябва да е диапазона между 15 и 20 хиляди зрители. И това на база на наблюдения, средностатистически посещаемост от последните 20 до 25-30 години. Нека да кажем тук демократично време. За мен е всякакво друго изхвърляне тип стар сот стадион с тия 30-35 хиляди, за мен е нереално и малко буди някаква грандоманщина. Ники, това е така. Така. Това не, е така, нека но има да. Елементарни причини, поради които това нещо се случва в такъв капацитет. Да, доста не, по-елементарни... Това е, да, аз опитвам най-простичката причина, че за мене, искам да кажа, мое мнение, това е напълно достатъчен капацитет за един стегнат, строен, футболен, средноевропейски стадион. Повече, айде, нека този капацитет да се пълни всеки матч, ама всеки матч. Домакинствата с Пирин и Сарда да са пред 15 000 зрители, Падец се казва 2-3 години, като обмисля, че разширят някоя трибуна с 2-3 хиляди още. Ама ето тук бъркаш и заблуждаваш хората. Защо да бъркам и заблуждаваш? Обяснявам ти защо. Елементарните причини, поради които се случва това нещо, са, че мястото, което е отредено в чашката на настоящия стадион, няма как чисто и просто да се направи с по-голям капацитет. Защо? Защото изискванията в момента са такива, че ти трябва да имаш по-голямо отстояние между седалките. Трябва да си по-широки редовете. Трябва да имаш повече входове, за да може по-лесно да се пълни и да се празни. Независимо от тези подробности за мен не е независимо, напълно... защото ти си ограничен. И да, някои ще кажат, би тогава да го направят на няколко етажа бе. Само дето това би ускъпило конструкцията изключително много. А пък с чужди пари е най-лесно да коментираме колко е лесно да се строи. За мен основната причина е тази. Перфектна... Иначе, в един идеален свят, и аз ще ти кажа, 30 хиляди, 35 хиляди, или дори психологическата граница от 20 хиляди, за мен ще да е прекрасно да може да се прекрачи 20 хиляди, още по-хубаво 16. Но няма как да се събере този стадион там. Защото от изискванията, които са на община, на държава, на закони, на разпоредби, на всичко, ти трябва да влезеш в рамките на тази конструкция, която е била до момента. И на всичкото отгоре ти нямаш възможност да изсичаш тая природа, която отстрани, да се лишиш от нея. И поради тази причина насипите, които са зад сектор Б и зад сектор Г, те ще останат. Сектор В, насипа, който в момента ще бъде елиминиран от това, което разбрах. Зад сектор Г и сектор Б тия неща остават. Ще има някакви пробиви, за да се стига до
вече доста по-компактната конструкция на бъдещия стадион. Ти наблегна повече на практическата страна. Защо не може да са повече? Аз казвам защо. Вие двамата говорите едно и също. Да, едно и също, но от различна гледна точка. Аз, например, напълно съм съгласен с това, което казва Ники, и съм абсолютно съгласен с това, което казва и Явор. Вие говорите за едно и също нещо. Да, но Ники казва, аз смятам, ако искахме, че... щяхме да го направим. Не, аз не е за искане, да, а за възможност. Аз говоря, че дори да имаше възможност, нали, то нали няма нужда. Няма нужда, нали, от повече. Стана дума, че нали има, те са сглобяеми конструкции. Нали, той, даже ние веднъж си говорихме тук и вие тогава казахте ми, те с тон са сглобяеми, ще могат да се наставят. Не знам, не разбирам. Не. Значи под сглобяеми конструкции, Боре, се има предвид стоманено-бетонни конструкции, които са предварително изготвени, да, бе, и на место, знам как се сглобяват, а не да се изливат, да, на место. Не, това е разликата. Не да се изливат, и причината, на за да се случва това нещо, Боре, абе, ясно ми е, ти какво не ме знаеш, защото не казвам, не защото е по-ефтино, да. Не, а не, защото така по-бързо и по-щадящо парка се изпълнява целия строеж. Ще мечтая през 2026 година редовия матч от петия кръг ЦСКА Локо Пловдив да бъде sold out, да кажа, стадионът е пълен, който може да си купи, затова купуйте абонаментни карти, за да ви е сигурно може мястото ли е, и е така да се играе пред абсолютно разпродаден стадион. Понеже Явор беше на пресконференция, аз така и не разбрах от това, което прочетах по сайтовете. Сегашният стадион тотално ли изчезва и на него място се строи нов, или нещо ще бъде запазено от сегашния стадион като върхове да се разгражда? Не, насипите, нали ти каза, че остават? Защото каза за насипите на БИБ. Значи сегашната конструкция, строителна конструкция е сектора само на този стадион, настоящия. Да. Той изчезва, заличава се. На неговото място обаче, без да се излиза от очертанията, да, на настоящата конструкция, насипи на БВ и Г и сграда на сектора, без да се излиза от там, се строи нова конструкция. Затова му се казва реконструкция, защото ти не излизаш от очертанията на досегашната сграда. Нека да наречем сграда. Досегашната скица. Като от всичко това, то беше една пресконференция по-дълго от един час. Беше доста интересно, поне за привържениците на ЦСКА, които си мечтат толкова много време, най-накрая техния отбор да може да се помещава на един модерен европейски стадион, дома му да бъде нещо, което съответства с европейския елит. Мечтите си мечти, доста хора са оптимисти, някои все още са реалисти или пък скептици, защото толкова години се обещават някакви неща, но те така или иначе не се случват. Та причината, поради която аз съм оптимист, е това, което обясниха хората от трите страни, които бяха там. Архитектите, клуба, държавата. Че всичко, което правят, те го съгласуват стъпка по стъпка с всички зависещи институции, от които да се случи това нещо. Държава, община, УЕФА. За да може, когато дойде време за издаването на разрешителните, да няма формални причини някой нещо да връща. Защото не съответства на даден закон или на дадена разпоредба или на нещо. За да може нещата да се случат максимално бързо, плавно и в съответствие с всичките закони на Република България и Столична община същевременно. Едно от основните неща. 20 декара от този имот, който до момента е собственост на... Вече се обърках ясно какво е собственост, но ще бъдат върнати на парка на Борисовата градина. И ще бъдат един от най-модерните участъци от този парк, защото ще бъдат залесени, ще бъдат изградени алеи, ще бъде абсолютно свободен достъп този паркинг, който е в момента пред стадион Българска армия, който е извън имота на Българска армия. Той също ще бъде заличен, ще бъде озеленен. И на практика се явява това като един нов кът за жителите на София, който да бъде посещаван. Помислено е за най-различни детайли, които да способстват за избиването, макар и по-грубо да звучи този термин, за избиването на инвестицията на този стадион. Като един ресторант, който ще работи ежедневно, като да кажем, предполагам, че ще има някакви други обекти. Сега не съм съвсем убеден, но със сигурност ще има, да, музея всъщност на ЦСКА и фен-магазина. Това са другите обекти.
музея и фен магазина, които ще бъдат на две нива и ще бъдат обединени в, в едно нещо, което да бъде един, вече един съвсем, подобен, съвсем един модерно. Един стадион пред да разполага събития не само футболни, други точно спортни така. Събития, концерти. Зала за, зала за и семинари така. И за пресконференции, да, която е да бъде давана под най. Ежедневно един такъв стадион в центъра на София. По принцип, за пръв път, тъй като логично е. И преди правилното си говорихме, че и в миналото имаше проекти на различни управници в ЦСКА. Този при всички положения трябва да отчетем, че изглеждаше най-професионално подготвен с детайли. Не сега направи се една грамаданска крачка, трябва да отчетеме. От месец декември 21 година, когато Гриши Ганчев в студиото на BTV показа разпечатка на стадиона на Ференцварош и каза, ето, подобно нещо ще е стадиона на ЦСКА. Явно доста се е работило, особено последните месеци, след като се прекрати договора с Sport 5, разбра се, че няма те да са... Една вметка само. Да. Доста се е работило в предните месеци преди тази пресконференция, преди това интервю. Да, да. И защото днес особено детайлите около сектора, който ще бъде многофункционален, както по принцип са стадионите по света, с отлични условия за, за медиите, с зали за пресконференции, с разбиването на три нива, така наречени VIP места, VIP ложи. Имаш право да си купуваш бронзова, сребърна и златна ложа. Това ще бъде за доста по-платежоспособни привърженици. Да, но за това и аз сектор разумно е с по-малък капацитет за поради тази причина. Всичко това изглежда, че е помислено. Беше помислено до най-дребния детайл, до стайчката за охранителите, за полицията, за камерите и всякакви такива подробности. Само да ти кажа, това е част от изискванията на УЕФА. Така е, така е. Това е консултирано с тези хора, от които зависи този стадион да има, дай Боже да се случи, разбира се, съответното разрешение да домакинства на мачове от най-висок калибър. Но... Та, искам да кажа, че това представяне, за разлика от другите и по времето и на Александър Томов, и на Титан, какви ли не... Помня, шефовете на Титан на времето на едни листчета показваха как тук, ето тук на тоя ъгъл, какво ще има на тоя, какво ще има, четири ресторанта, кръчми, не знам си какво. Кръчми, ама без кръчмар бяха да, всички тия сметки тогава. Точно бяха сметки без кръчмар. Сега нещата изглеждат сериозни. Още повече с преструктурирането, което бе обявено официално преди месец-два, с новото акционерно дружество, новите партньори на фамилия Ганчеви, които влизат в управлението, нещата изглеждат сериозни. Още един детайл. От ЦСКА търсят партньор, който да управлява това съоръжение, което означава, че клуба няма сам да го управлява, а ще се довери на фирма, която е професионалист в това отношение, за да може да има максимална възвръщаемост на средствата, които ще бъдат инвестирани в този стадион. Средства, които ще бъдат осигурени от, както каза Филип Филипов, собственика на стадиона. По-скоро със собственика, защото от държавата средства няма да бъдат изисквани, няма да бъдат инвестирани, с изключение на, както стана ясно в момента, материалната вноска, която е терена, на който ще се помещава този стадион. Друго нещо важно, разбира се, пак свързано с изискванията на УЕФА, стана въпрос за паркинга, този паркинг от 150 VIP места, който се изисква да бъде на лице, за да може да се домакинстват на висококалибрени мачове, могат да се използват, след консултации, разбира се, с хората от УЕФА, се стига до извода, че може да се използва, да кажем, близкия паркинг на метрото или близкия паркинг на националния стадион, по подобие на това, което се случва и с редица европейски стадиони, които приспособяват като паркинги, да кажем, близко стоящите улици до съоръжението. Точно така. Точно така и се оказа наскоро излезе информация, че няма малко, сме били заблудени през годините от тия информации, че едва ли не изискване, ако стадион е 15 000, трябва да има поне 3 000 паркоместа. Няма такова нещо. Има много примери европейски стадиони, където... Да, десетки, не знам дали са години, но от много години насам,
стимулират хората да спрат да си използват колите, естествено, а да са с или велосипеди, или с екотранспорт, или с градски транспорт. Плюс това, Борисовата градина от всякъде е заобиколена от метростанции, на едно действащо чудесно метро, така че от тази гледна точка не е никакъв проблем. Но бих искал да кажа няколко думи по отношение на запълваемостта на този стадион. Нещо, което важи, припокрива се с нещата, които ви казах предния път за стадиона на Ботев Пловдив. Така както Ботев Пловдив и феновете му са пример за това, дали могат привържениците да изпълват максимално стадиона, дори когато отбора им не върви, така и ЦСКА е същия пример. Но за да може да има максимална запълваемост на този стадион, на нас ни е нужна една среда, едно минимално ниво на средата на шампионата. Не може, примерно, ЦСКА или само Ботев, или само Лудогорец, или само Левски, изберете си кой отбор, да бъде изпъкващ пред останалите. Тогава няма да имаш така наречените изпълнени критерии, да има интригата, да имаш 15 000 човека на всеки матч. Но когато средата се дигне, конкуренцията е, когато всички са на ниво, а затова трябва да го помислят всички заедно, да се фанат всичките един за друг, за да могат да се издигнат нагоре. С 16 а не един за сметка на друг. 16 отбора за първенство и с тия състави, познай кога ще напълнат както и да играе отбора им. И Локо Пловдив, да кажем, скоро ще си построи, ще му построят стадиона и ще го ползва. Дай Боже да се пълни той. Едно по едно, дано да се случат нещата. Но, докато не започнат да работят заедно, за да могат всичките тия стадиони да са пълни, няма да стане. За съжаление няма да стане. Колкото и да е луксозен този стадион. Въпросът е да не се пълнат, оставихме ви да поговорите си, включим мили. Въпросът е да не се пълнат само първите три кръга, докато мина всички си направят селфитата. Всички желаещи, като си направят по-ново селфи, като се пуснат във Фейсбук и Инстаграм, оттам нататък е номера да почва да продължи да се пълнат стадионите и да има поне 8-10 хиляди души на домакински ваш. Говорим и за това някога да много стане и за Ботев Пловдив. Отваряме една скоба, цялата идея на новата така обединена власт в ЦСКА е новия дом да съвпадне и с възвръщане на ЦСКА да стане отново онзи тим, който печели титли и така нататък, за да има смисъл всичко това. Нали? И да не печели титли, поне да играе в Европа всяка есен. Еми да, това са вързани неща, нали? Мисля, че... Не може да кажем, че Чартън или Блекбърн или който ще да. От отборите печелят много трофеи, па стадионите им са много хубави. Да, Боре, да прав си, макар че пример е по-различен, тъй като в тези страни всеки стадион от първа до четвърта дивизия... Там имаме средата, да. Там имаме средата. Ние нямаме такова нещо. Тук и там това... феновете на Чарлтън не очакват да са шампиони всяка година. Да, ние се опитаме точно през години да променим това фенско мислене. Да не е само, защото отбора ми е първи, ще му отида на матч. И пет, и осми ден, просто ще отида си подкрепа матч. Да. Всички сме били в английски градове. Аз последния път преди година бях в Лондон на Match Day, какво е. Спирките на метрото са, те се разхождат тълпи от хора, фенове на най-различни отбори, които играят в Лондон или около Лондон. Никой е шампион, е един в крайна сметка. Другите са 5, 10, 20 и така нататък. И на четвърто дивизионен отбор няма билети за две седмици напред. Така купуват онлайн. Ако това някога се промениш, има смисъл от всички тези неща, за които говорим. Нали, не да ходим само около отборния пари. Как може да се промени това нещо с засилване на конкуренцията в първенството? Естествено. Адекватни действия от страна на тези, които организират първенството и така нататък. Защото, пак го казвам, и вие сте съгласни, сигурен съм. С такъв формат на шампионата, 16, и с този, как да го нарека, хибрид или то, да знам, по образование това, да завършва с пет мача, с една врътка, значи това не само, че не е домислено, той не продължава да се мисли. Ето, значи другия, до година ние от сега знаем, че ще бъде пак същото. Защото вече времето е изтекло. Тук съм съгласен безспорно. Искам да кажа две думи за стадиона. Значи това е, може би, едно от най-хубавите неща, които могат да се случат не само на привържениците на ЦСКА София, ами и на въобще на футбола в България. Ние просто за тия стадиони, сигурен съм, че човек жадува. Аз съжалявам, че няма да мога да като стане да го посещавам, нали? Защото със сигурно ще бъде много готино. Ела, бе, лично ще те заведа, няма проблеми. Спокойно, бе, Явор. Ако знаеш колко приятели имам, те се кари на ръце, ще ма носат там. Еми... Не, бе, друго искам да кажа, че това наистина, аз съм почти убеден този път, че проекта ще стане. Явно е подходено много сериозно, явно много време е мислено, виждаме в крайна сметка, нали, какво би трябвало да бъде и ще стане. Най-вероятно ще стане. Сега за срокове, те казват година и половина от декември.
Абе, дайте в България за срокове да не говорим, но е много възможно, много е възможно да се случи. И аз сега ще отворя една скоба. Днеска си помечтах, между другото, защото много ми хареса. Изгледах презентацията и това. Понеже ние много пъти сме си говорили тук, че нали, Левски и ЦСКА се гонят винаги. Нали? Айде, ините, айде, другите, виж тие какво направиха, виж ние. И ние сме си говорили, че ако ините си направят стадион, и другите си направят стадион. И сега това е много хубаво, нали, което се случва на ЦСКА в момента с новия стадион. Та и аз се надявам, защото в крайна сметка, доколкото разбирам, основното финансиране на стадиона ще бъде от бетинг компанията, която, нали, основаха съответно, се забравям как го формулират. Нека да ти кажа, от сдружението, което е собственик на бетинг компанията. Да, бе, нека само да ти кажа каква ми е мисълта. И понеже и Левски фактически се спонсорира от бетинг компания, и сега би било прекрасно, нали, това, което направиха в ЦСКА, да се позамислят и в Левски, защо има възможност. Спонсор има пари, нека да започнат поне. Още повече, знаеш какво си мисля? 90 милиона казаха, че ще струва стадион. Не, приблизително, добре бе. Да, 80-90, 100 да са, нали? Въпросът е, толкова ще струва. Добре, 100 ще ги бориме, защото никога не влиза в тази граница. Ако Левски тръгна да правят стадион, сега той струва по-малко. Поради много причини. Първо, защото Левски вече има изграден, сега не говоря да бутнат стадиона, нали, да правят нов. Но Левски има вече изграден основния сектор, който също отговаря на всички европейски изисквания. Поне за така беше направен на времето. Ако се спази проекта, който беше одобрен на времето за този стадион, то е нещо тип немски стадион такъв или... Английски. Абе, английски и немски, да. Немски горе-до, беше, да. Да, на Кьолн стадион. Аз правих интервю с архитекта в едно от предаванията ни преди много години. И ето, това е нещото, което може, няма да излезе по-скъпо по никакъв начин, дори ще излезе по-евтино, защото основната трибуна е готова. Но за това нещо, ето така, надявам се, че ще се появи някакво съревнование. И разбира се, Левски също направиха, да кажем, направиха такава фундация, която е за такова нещо, предполагам, то си каза, за подпомагане на клуба. Стадион е най-важното нещо, бе. Като имаш стадион, ти се чувстваш по различен начин. Като знаеш, че отиваш и си направиш удоволствието. Ние сме свикнали на времето, аз като по-стари Томислав, може би, той е по-млад от мен, разбира се, сме свикнали да ходим в Кочини, нали, насекъде, където знаем какво. Имаше железни седалки, имаше път дървени преди това, пейки и така нататък. Но той е въпрос на навик, но тогава па хората пълнеха стадионите. Но тогава това е било съвременното, нали? Абе, съвременно. Значи, при нас стадионите никога не са били съвременни с тия, които са били на Запад. 70-те години на Запад стадионите са били същите, с изключение на козирките, че е имало насякъде, да кажем. Да, хубаво, окей, добре, и така да бъде. И така да бъде. Та искам да кажа още веднъж, че това е прекрасно, че ще има такъв стадион. Освен всичко друго изглежда много добре, цвета може да ме дразни малко, нали, но изглежда идеално всичко. И все така се надявам, че и при нас много добре е слънчице. Аз го споменах вчера в нашия подкаст Ники Бутонките. Преди това само да кажа, че аз си мисля, че този път ще стане този стадион. Ще стане, разбира се. Защото сме свидетели през годините. В Радиото съм представил, както и днес, над колко са, Ники? 3-4 за ЦСКА, 2-3 за Левски, може би за Национален стадион, 2-3 пъти презентации. За Славия сме имали презентация на тази същата фирма, с която ЦСКА имаше отношение и реално нямаме нищо все още. За Ботев, Пловдив да не говорим. И за Пловдив имаше няколко стадиона. За Ботев, Пловдив от 2013-та, за градския стадион Пловдив и така нататък. Този път си мисля, ще стане. И то най-вече заради хората, които стоят... А и е редно в София да има такъв стадион. Заради хората, които стоят зад, не зад, в ръководство на ЦСКА София в момента. Ние си поговорихме днес с Ники точно на тази тема, като хора, така извън ефири, до зарадието, като се разбирахме, като по-неверници, които се парили много пъти. Според мен Гриша Ганчев е и над такъв в и добри, и в лошия смисъл, и като го е казал, този път го е взел много насериозно и ще стане. Така си мисля. Което автоматически означава, това за което вчера говорихме, защото след малко ще поговорим и за Левски, че предишките грижи, които наледнаха Левски, тотални грижи и при цялото разделение и струтване, много ми се иска някой в ръководството на Левски да не забравя, че трябва някой да се стигне, и то някога, колкото някога, може по-рано, хората до темата стадион. Защото само преди месеци по една два, колко минаха вече, не помня кога се отказа Шолък, хората пак в Левски, сините фенове, чакаха Шолък с основното изискване, не изискване, да желание стадиона. Да дойде да направи нов стадион. И
Месеци наред чакахме Шолак с идеята, че той се е виждал скоро от държавата. Голямото му изискване на него е концесия, за да може да построи Герен. В момента, при се така знава ситуация, аз не виждам път за нов стадион на Георги Гасов. След това, което Борето каза, и много ми се иска някой да помисли. Аз мисля, че според мен би трябвало да има условия. Трябва да се помисли по този въпрос. Естествено, че има условия. Левски също, нали, пак говорихме, създаде фондация, горе-долу върват по постъпките на ЦСКА София. Горе-долу каза единствения вариант към този момент. Но така, горе-долу да попрелее вече към другите теми. Така че да видим. Когато четиримата сме по-оптимистично настроени. Следиме от тук на сетне етапите, стъпките, процесите и така нататък. Те са публични, явни и ще бъдат анонсирани, обявявани, така че... Отново ви казвам, за мен основното е, че има диалог между всичките институции, от които зависи. Или поне такова нещо се анонсира и се декларира към момента. Само мога да се надявам да не излезе някой, който да пречи целенасочено, защото в... нашата действителност. Кой ще пречи сега? Всичко, нали? В тази връзка бих казал, че нещата са решени. Нещата са на доста напреднал етап. Пак камо ли, ако почне първа копка, както се казва чисто символично, започне строежа и да се появи някаква личност, която да бъде пречка, при толкова напреднал етап, трябва доста смел човек да бъде. Не вярвам, че стане. Само това ще кажа. Трябва да е някакъв смелчага, дето не излиза на улица. Всички ние последък пътуваме из Европа, из близки и далечни, и далечни дестинации, феновете, които гледат своите любими отбори. Грехота е, че отиваме навсякъде и всеки един малко по-голям град има с какво да се похвали в подобно естество. Всеки един близки, далечни, западни, източни, какви ли не. Градчета от сръбските покрайнини вече и румънски малки градчета се хвалят с нови стадиони. В София, в центъра на столицата няма, има съборетини. За това говорим. Грехота е. Малко трябва да погледнем по-глобално за нещата. И даже аз си мисля и нещо друго. Трябва да се помислим, а то това за кое по-напред. С това бижу стадион Васил Левски, какво ще се прави? Що бе, най-нормалното нещо е Левски и ЦСКА си направят за по 15-18 хиляди души стадиони, които да почнат да пълнат и когато дойде най-големия мач, дето вече европейски, дай Боже, на бижуто. Да си го играят на Васил Левски, който да бъде направен както трябва. Или ако не е там, да го изместят някъде, да има един парационален за 60 хиляди, 50-40 хиляди. Това става дума, това имам предвид и аз. Това е, държавата е дължа да направи поне един национален стадион. А Васил Левски, навярно, да бъде ползван, както се ползва в момента Олимпия стадион в Мюнхен. В парка се ползва, примерно, за лека атлетика, за някакви други неща. Може, за хората да си спортуват на аматьорски принцип. Залите отдолу, те си използваеми. Не бил ли си на Олимпия стадион? Не съм бил, но и си ще съм го разглеждал. Ако седем така да мислим, той сигурно подлежи на някакъв ремонт и саниране. Па мога да вземе някой. Не, не може да се ползва за футбол. Той има мултиспортни цели. Мултифункционални. Сещам се за един клуб, който може да го ползва, да го пълни редово. Кой? От тази група. Това има няколко от тази група. Аз мисля, че има няколко. Има 11-12 клуба от тази група, където... Да, това ще да кажа. Тук води се в разширение район на София. Излишни реклами не са ни нужни. Така. Айде към мачовете. Да отиваме към мачовете. Лидера. Добре. ЦСК. Много имаше да се реабилитира ЦСК след това ужасяващо представяне срещу Левски. Не успя обаче до края да го направи, по мое мнение. Отново ще повтаряме неща, които сме казвали за по-ранни мачове. Първо полувреме, което би го нарекал повече от задоволително, с достатъчно разнообразие, с достатъчно динамика в играта, с достатъчно положение и гол, с който да поведеш, гол, който да ти отвори остатъка от мача. И едно второ полувреме, което беше тоталния контраст на първото, е... Аз продължавам да не мога да си го обясня по друг начин, освен че ЦСКА явно има психически проблем и физически проблем. Защото ако в последната четвърт или една третина от двубоя ти целенасочено отказваш да вдигнеш темпото в матча, за да си го решиш, защото имаше много такива ситуации в матча срещу Пирин, в който футболисти на ЦСКА, без да бъдат пресирани, имаха възможност с малко по-високо темпо да напреднат, да създадат положение, да вкарат втори гол. Те упорито разиграваха настрани или назад топката, само и само да тече времето.
и накрая да се стига до стресови ситуации, защото Пирин имаха едно положение, обаче ако го бяха вкарали, нямаше да има отвръщане. То беше в последната секунда, да. Точно така. Да, ЦСКА е създал 6-7, изпуснал ги, но това никой няма да го помни, ако Пирин ти изравни накрая. Ако се върнем към миналия сезон, нали, ако търсим някакво оправдание, макар че не знам оправдание дали е точната дума, миналия сезон в Благоевград матч се разви по този начин. Тогава ЦСКА създаваше с мъка положение, вкара един гол и накрая допусна изравнителен с фрапантна грешка. Сега създаде множество положения, не можа да ги вкара, включително и второто полувреме към края. Един два шанса, които бяха профукани по безумен начин, което говори за липса на увереност. И тук възниква въпроса. Тия хора вярват ли наистина, че могат да станат шампиони? Или си търсят нещо, което да ги оправдае, че няма да станат? Защото в тази позиция, в която стана, трябва да е първото. И ако за момента е второто, Саша Илич, тогава и всички около него трябва да намерят много спешно начина, за да сменят мисленето вътре. Притеснявам се в някаква степен, че с наближаването всеки един следващ кръг към края на първенството, към развръзката, към плейофите, към мачовете с Лудогорец, които предстоят още един Слески и така нататък, е възможно, ще окажа първо на жаргон, гипсовата бригада да влезе в действие. Да го има момента на притеснение от тази гледна точка. Това е все пак отбор от... Сега на Прима Виста говоря, никога не съм се замислил, но отбор от футболисти, където нито един не е стал никога шампион. Ще се очуда, ако някой някъде... Изключвам старши треньор. В професионален футбол искаш да кажеш. Не, бе, защото сега... Да, в смисъл като... Към деца мога да съставали. Деца мога да съставали в някакви такива купи и турнири. Но няма да. Не се сещам сега. Не знам, там на един-двама футболисти ми обягва кариерата Махмутович, къде е играл преди това. Може и да е стало някъде шампион, но при тях го няма менталитета. ЦСКА, когато, например, когато Гриша Ганчев дойде първите му една-две години на българска армия, не е състава за В-група, а в първа лига, той събра бивши футболисти от Литекс, което беше най-естествен процес, познава си ги под ръка само, които имаха, все пак носиха някакъв, бяха ставали по-опитни играчи и така нататък. Не стана с тях, не се получи. Сега с тези вече натежава, това е половин година, този отбор е на първо място и го държи това първо място. Идва обаче матч с Лудогорец. Матч с Лудогорец, който ще се играе пред, аз съм абсолютно убеден, до откат пълни трибуни. Даже днес на пресконференцията бе зададен въпрос, има ли възможност и в сектор Б да бъдат пуснати хора, което както принуди... Както направиха Левски за матч с... Лудогорец. Лудогорец за купата. За Палък сложиха специално седалки, за да могат не, да... Не, защото там имаха наказания. За да може они сектор да е функционален, за да влезе в наказанието. Лудогорец бяха им сложени 20 пластмасови столчета под съборът и чадърчета имаха. Според мен в ЦСКА могат да помислят тук до ден-два да видят как върви продажбата на билети. Едно 1000-2000 души допълнително могат да бъдат пуснати от страната Б сектор към В сектор. Сега днес в някаква степен... Ти трябва да наемеш са косачи, па такива където да подкастрят дърветата. Левски го направиха това. Хора, фауна, какво ли не? Да, го направиха, за да стоят седалки. Добре, смисъл, че... Да, там беше просто бетон. Съм сигурен, че до откат ще бъде пълен, който капацитет сега не знам, не мога да преценя, но към 14 000 е в момента българска армия. Със сигурност ще има доста така пуснати малко и айде нали, на горния ред, това и онова. Стадионът ще бъде пълен, очакването ще бъде за победа. Победа, която вече ще даде абсолютно пълния карт-бланш на ЦСКА да тропнат по масата и да заявят. Ние искаме да станем шампиони. Едно, че разликата евентуално би се отворила на 5 точки в навечерието на плейофите, което е доста за... родните мащаби, както говорихме
ако класирането горе-долу се застопори в този му вид, ЦСКА няма да излиза от София по време на плейофите, което също е някакво предимство. Но класирането дали ще остане така, не зависи само от ЦСКА. Така е, така е. Да си вземе своите неща ЦСКА. Така е, но при всички положения първото място ще даде домакинство на Лудогорец, което не е без значение. И все пак този матч не е на живот и смърт. Има го и този момент, между другото. И не знам, тук често абсолютно всички, Томислав и Борото, и ние сме говорили, че в ЦСКА малко са на ръба на така психо вълната, когато нещо не се случи както трябва. Много са лабилни на момента, на моменти. Гледайки сега таблицата, говоря чисто хипотетично. Един евентуален равен резултат в неделя на Българска армия не би трябвало да се приема чак толкова драматично. И няма тука, да се приеме. Вече ще говорим. Сега първа, зависи как ще живот и здраве, мача, играта, но... развой, да, и така нататък, и така нататък. Но равенството, само да напомня, че след това ще останат два кръга, в които ЦСКА играе с Хебър и с Ботевраца, с Ботевраца на армията. Нали, сега, с цялото ми уважение, би трябвало да очакваме две победи в тези мачове. Ще остави ЦСКА на първо място в края на редовния сезон. Обаче забележи, между другото, какъв е различен начинът, по който говорим в момента и на какво се дължи това. Защото ако водихме този разговор след първите три кръга от пролетния дял на шампионата, когато ЦСКА игра с Берое, с Ботев Пловдив, с Локо Пловдив, тогава по съвсем различен начин щяхме да приказваме. Обаче, дойдоха и мачове, като този с Септември, като този с Левски, разбира се, като този с Пирин, Спартак, Спартак-Варна, в които ЦСКА малко или много, с някои изключения, големи или малки, дръпна ръчната. Трупа точки, но дръпна ръчната. И сега въпросът е, може ли да се върне онази игра, която беше, да кажем, срещу Ботев Пловдив или срещу Локомотив Пловдив, макар и да не спечели матча, или продължаваме с тенденцията на плавното на надолнище. Това казвам, че... Шанса на Лудогорец, това, което каза Ники. А и ти го потвърди. Ако вие можете да говорите какво искате, но ако в отбора си говорят подобни неща, че равния не е толкова лош резултат, това е шанса на Лудогорец. Защото за мен тръгнали отбора... Те на Илиш да си... Лудогорец така си говорят. Тръгнали отбора на Илиш да си мисля, че равния резултат не е лош... Пътя до загубата е много кратък. В българските отбори, по принцип, трудно могат да играят за равен и са го показали, че не могат да го правят. Видяхме го срещу Левски. Да, така че това пък е шанса на Лудогорец. И това, че в ЦСКА нещата се приемат черно-бели. Няма... Или сме най-добрите, или сме най-гадните и си махаме всичко. Така че, зависи Лудогорец, как се възползва. Това да... Малка подробност, не маловажна е, че Лудогорец вече не е с толкова дълъг състав и играе утре за Купата на България. И то във Варна, не във Варна, в Разград е мача. Къде не, е мача? Варна е мача. Да, точно така. Мача е във Варна с Черно море. Това е полуфинал за Купата на България. Вторник, неделя... Абе, вторник, неделя си е... Те са свикнали, бе. Те допреди три седмици играха в Европа. Абе, ясно, бе, все пак играят. Еми, те бива... като играха в Европа и те тогава загубиха много точки. Сега това не бива да се подценят. Те няма вече това... оная дължина състав, като утре си позволят да пуснат 8 играчи, които няма да се бъдат титуляри. 8-9 души пускаха различни. Да, така че това също е част от стратегията в подхода към двобоя. Да, има време, и доста контузини футболисти. Има моден вариант за контузия да не дава Господ, моя наказания, картони и всичко това също е в играта, която идва толкова важен матч. Говоряки за живот и смърт, само ще ви припомня ония сезон преди колко години беше. 18-та, може би, беше. Когато ЦСКА се сгромоляса срещу Ботев в полуфинал за купата. Падна от Ботев Пловдив след това в Коматево за първенство. Отписа всичко първенство, не знам си какво. И накрая стигна до матча с Лудогорец на армията, при който Алисо пропусна дуспа, но ако този матч беше спечелен, свърши 0-0, ЦСКА излезе на първото място. И игра до последния кръг, рамо до рамо с Лудогорец за титлата. Факт. А тогава бе харесания на Вени. Смяна на Любо Пенев и какво ли още не? Е, това имам предвид и аз. Съгласен съм. Прогнози според мен не да се правят, защото на никой ще видим, ясно, как айде, ще видим. Айде в петък ще говорим. Ще направим за... накрая. В петък отново ще говорим за този матч. Както се казва, ще е минал и двобоя за купата на Лудогорец. Някаква база за разговор. Нека да видим.
Така че, но при всички положения ще бъде интересно и съм сигурен, че от сега има доста голяма, може би днес и покрай стадиона, така усещам много голяма еуфория в фенските среди и абсолютно съм категоричен, че празни места няма да има на армията. Гледайте допълнително видеосъдържание от прес стадиона онлайн, само на сайта maxsport.live.